Ние сме Kid Monster! И в днешното видео ще направим предизвикателството с дъвките 5. Истина или предизвикателство? Нашите дъвки с Диня. Отвори ги. Не го оттаковайте. Нашите дъвки. Че аз да спечелим селфис. С баба ти? Прочетохте ли? Дай да изтъркам. Аре, мани се. Двунотна. Ти ще изтъркаш му на нашия град. Така, обясни правилата на играта. Значи, теглиме дъвка 5 и си измислили предизвикателство и го изпълняваме. Като всеки път, когато вземем дъвка, или дъвка. да, трябва да изядем. Добре. Какво има? Така, сега кой ще направи? Тихо бе! И камък, ножица, хартия, куче, пишка, птен, кира. Раз, два, три. Аз съм първа. Що? Защото така, който загуби, аз наскоро гледах клипчета и не му го правим правилно. Съжаляваме за което. Така. Да задъвчим дъвка. Това е по-важно. Не, ще му летя. Мазно! Чуе, не се обаждай пъти. Айде. Истина или предизвикателство? Джапанка такава. Дупе. Да си ти. Абе, Абе, истина ли предизвикателство? Не мога да чете. И аз не мога. Значи, аз ще ги прочета. Имаме предизвикателство. За предизвикателство е една истина. Та истината е, кой е най-хубавият ти сън, който е бил като реален? Не мога точно да се спомня, но знам, че са били доста. Както е. Аз пък се вижда. Предизвикателство. Изяж 2 топки сладолед, като използваш дуанта си за купичка. Де да ги взема тези топки сладолед? Две плюнки. Пух ми бе! Така. Чакай малко. Не мога да чета, това е толкова... Аз мога да чета грозни иероглифи. Затова си грозен. Не, защото пише грозен. А защо си грозен тогава? Защото ти си грозен. Да, бе, да. Привидение. Да. Това наистина не можеш да чете. Ай, не ме лечай, бе. Значи, Забърни си. Така, истина. Ето, така. Истина, вдъхновява ли... Чакай. Вдъхновява ли те някаква музика да вземеш важно решение? На никая. От музиките никога не взимам важни решения. аз да. И след сега ще ви изтънавикам. Това е наша авторска песен. И започва с Дина. Така, предизвикателство. Опиши начина, по който звучи любимото ти парче на човека до теб. Опиши. How deep is it? Ама чак сега. Млъкни, ма! Аз ще опиша начина, по който звучи моята любима песен. Парче. Моето. Чакай. Значи аз имам две. Не, на моето любимо парче. Ти. Опиши начина, по който звучи любимото ти парче на човека до теб. Ти парче на тебе. Нищо не разбирах. Твоето любимо парче трябва да го опишем. Не. Опиши начина, по който звучи Трябва да опишем ти парче. Любимото ми парче. Защо? Любимото ти парче, моето любимо парче. Стига сме спорили, защото клипа вече е 4 минути, аре, а ние само... 4 минути и половина. Тъкмо ще останат дъвки за нас. Аре от начало. Не, значи така, моето любимо парче е... как ти го обясна? Звучи любимото парче. Не. Ато една сколи по-добре. Просто е стенаника. Ти не се обажда. Чак ще забравя. Дея. Значи, така, започваме. 2, 1. Айде.
Това е любимата ми песен. Леле на но, леле на но, леле на но. Наско и жил. И много ми се иска да си имам харем. Каквото ми трябва, бери джоба зелен. А ти си приказва и нареди, няма проблем. Знам, че тайно си мечтаеш ти да си като мен. Хубав и юмен, че и даже ерген. А какво да ти кажа, ми това просто е ген. Плюс говориш, ама ти всъщност си мен. Ама какво си виновен, че така си роден. Живот на корен, но стоп около мен. А джобните си трябва да ги носи с леген. Вече нямам мръзна, грея по цял ден. От толкова банкноти палеца е уморен. Така. И предизвикателството. Ако с ним някой забързваш и забавяш времето. Какво? Да докоснеш някого, за да забързи и за да забави времето. В какъв смисъл? Може би трябва да докосна бързи баби. Да, и сега трябва да ти да се забързва. Да. Защо? Защото така пишеше. Аз съм. Ама първо... Аре, Никола. Сега. Помирам жиж, бе. Кристина, ще изям. Мечка. Тук е най-големият страх. Ще стана канибал и ще изям. Айде, ставай вече. Най-големият страх Никола да е умен. Най-големият страх. Никола да е умрял. Какъв е най-големият ми страх? Изправи се пред него. Еди. Дивно. Гондо. Не знам. Съборно, че да ще. С други думи, тебе. Не. Да. А кой? Еди. Да. Аз съм водоустойчивия. Предизвикателство. Обязвай с някой, с когото не си разговарял до сега. Хора, може би. Ще обядва с чистачката. Значи, сега ще кажа едно нещо. Ще отидем след малко на една площадка и в пътя може да направим нещо като daily vlog, в който ще правим предизвикателства, ако искаш. Ама да не си мислите, че бебешка площадка. Не. Ще видите след този клип ще направим още един за daily vlog. Капиша, разбрахте ли? Да, обаче ще правим предизвикателства. Примерно, кажи на Еди, кой си и какво слага? Да. Давай ти. Така. Чакай, мърди малко там. Добре, тръгваме. Значи, истина да почувстваш, да се Аз почувстваш го бях обичана. спряла на пауза, така че го по такова време. Кога беше последният път, когато приятел те е накарал да се почувстваш обичана? Пиши му. Моят приятел, първо никой не ме накара да се почувствам обичана. Да, бе. Майка ти. Първо, той не е приятел. Баща си? Приятел. Приятел. Бойчо ти? Ей, на Стринките. мен майка ми е приятелка също. Ама не такъв вид приятел. Добре, де, както и да е. Така. Гадж. Пиши му. Пиш на Николе. Той няма вайбър. Имам. Ага. Ама не говоря. Включи се го. Предизвикателство. Ходи с умна походка до следващото място, до което си тръгнал. Добре, но на Daily Vlog. И така. И предизвикателство. Да. Стигни до дадено място, чувстваш се добре. Пет истина ли? Какво? Говори се ще така. Стигни до дадено място. Тъпо. Аз го знам това. Стигни до дадено място, като питаш 5 различни човека за опътване. Делито ли ще го? Да. Окей. Аз съм последната. Да не стане. Да. И още една ти. Да. Да. Предизвикателство. Ходи боса по 5 различни повърхности. Това също ще го направим Daily Vlog. И последната дъвка за мен е така. Тези неща на мене. Така, бери в кучето. Заповядайте. Аз си съберете
бобуците сега, които си ги фърлят. Той каза, че ги иска. Значи, предизвикателство. Дай тази опаковка на човека до теб и им пожелай приятен ден. Ама съм приятен ден. Не, пак на това на Daily Vlog ще го направим. Аз няма го правя. Що? Хочем помислят за кошарка. Да. На човека до тебе, ти до мен. Приятен ден. И на тебе. Това беше. Не, имам още. Тя. Истина, има ли място по света, на което мечташ да отидеш? Да. Където са фейчките? Където няма тебе? Не, където В Барселона. Да видя Лионел Меси. Така. Истина, искаш ли да можеш, като помолиш 5 различни човека да те опътят? Ето го, виж. Виж къде беше това. Тук. Ето тук. Чакай, къде беше онова? Къде беше стигне до дадено място? Аз го фърлях. Не, ето го. Ето, виж. Стигне до дадено място, като помолиш 5 различни човека да те опътят. И истина. Искаш ли да можеш да се чувстваш добре? Да. Ами взимаш малко повече. И така, това беше от нас. До след малко за Daily Vlog. И чао! Абонирайте се на нас, харесайте ни клиповете, не бъдете хейтери, защото ние все пак сме деца, не сме професионалисти с GoPro-то. Аз имам. Между другото, който не ни харесва клиповете, той си е такъв и да не ни хейтва, защото какво печели? Знаете сега, няма да Печели само врагове. Нищо друго. Така че няма смисъл. Слушайте бутона. Чао! И телефона.